Инна Иванова, младата надежда на Балчик и на България в кикбокса. Уча в Христо Ботев, съм 10 клас. Преди 3 години и половина реших да се занимавам с кикбокс. Инна дойде в залата 13 годишна. Тя много бързо навлезе в техниката на кикбокса. След около 5 месеца тренировки тя вече излезе на татамито и се състезава за клуба. Започна да печели. Пожена доста успехи в леките стилове и реши да се качи на ринга. Последваха месеци тежки тренировки. Тренировки, на които дори множество мъже не биха издържали. Инна е сериозен човек за нейната възраст. Като се захване с нещо, или е максималистка, или не се захваща. Значи трябва да стигне до края, до най-горното място. Първото състезание беше в Шумен, стана държавен шампион в категория до 56 кг, девойки младша възраст. Спечели още 2 държавни първенства. Стана вице-шампион на Европа. И 2016 отново жени успехи на държавния ринг. Аз съм научила почти всичко от нея и да, тя е твърде добра. Добре са би, кога са правили спаринг с господина. Аз тренирам отскоро, обаче за краткото време научих доста неща. Главно от Тина, те да се каже, тя ми е пример за подражание. Изключително трудолюбива, целеустремена, дисциплинирана, знае какво дири по пътя в сладката наука кикбокс.